Картините на София. В градското ежедневие, неспиращото бързане и все пак редовно закъснение, изпускаме да забележим картините, които София рисува за всичките ни сетива. Чрез самите нас. Онова, което подминаваме всеки ден. Което можем да видим или пък да докоснем. Да помиришем, както можем и да чуем. Да преживеем с цялото си същество. Боботенето на тълпата по булевард Витоша, примесено с аромати на храна от всичките страни. Тракането на релсите, както над земята, така и под нея. Безвремието из малките квартали на града, което ни приканва да забавим темпото. В контраст с пип натрапчивото пищене на вратите в автобусите, което ни напомня чака да се качим. Вероятно около теб има някой, който гоко хапва на крак в бързината, защото, както теб, и той закъснява. Наоколо хората са всякакви. Ту нагласени дами, преминавайки сута, докато токчетата им коцо почукват по земята. Ту по-бедни, омръушени хора, които ноши обхождат същите улици. Може пък и чара, облечени младежи, които се смеят и приказват. А колкото и многолюдна да е София, често виждаме из центъра сградите хос-соли да стоят безлюдни, с тук-таме някой ура преминаващ. Въпреки вечните ремонти и строежи, които ган шумят с месеци, обликът на София си остава все същият. Хем реновиран, хем някак все така захабен. И разбира се, винаги облечен в графити. Някои изпипани, други джаста праста. Както по добре познатите ни панелки, така и по по-модерните сгради. И на всяко друго малко местенце. София е град толкова пъстър, колкото и хората в него. Толкова голям, колкото го видим. Толкова красив, колкото му дадем. Картините на София са навсякъде около нас. Винаги са били и винаги ще бъдат. Стига, разбира се, да си позволим да влезем в нейната изложба. Честно казано, имах доста по-богата и амбициозна идея, но както винаги прокрастинирах, докато не стана толкова късно, че трябваше да урязвам идеи. Но надявам се, че все пак идеята е предадена. Не бъдете като мен. Правете си проектите на време. Благодаря.